33-то издание на Рали Дакар вече е история. При мотоциклетистите на върха е Марк Кома за трети път в своята кариера. При автомобилите пълен триумф за Volkswagen и победа в крайното класиране за Насер Ал Аттиях. Владимир Чагин за седми път печели при камионите, Алехандро Патронели печели при АТВ-тата, Петър Ценков стигна до финала. Последната маратонска отсечка от надпреварата бе в петък от Сан Хуан до Кордова. Повече от 500 км трябваше да бъдат преодоляни. Много кал, много мочурища, много дъжд се изсипа и това направи етапа още по-сложен от очакваното. Пабло Родригес дълго време чистеше своя мотоциклет. Трябваше да почисти радиатора. Сега вече мотора ще работи много по-добре. Давид Кастио, един от фаворитите за качване на подиума, отпадна от състезанието заради нов проблем в скоростната кутия. Много жалко за пилота на Шерко. Втора поредна година не завършва в Дакар. За четвърти път чупя скоростна кутия. Това е. Не мога да продължа от тук до края. Петър Ценков, българския пилот, който стана първия българин финиширал Рали Дакар, имаше много проблеми в предпоследния етап. Щупих скоростната кутия, това каза Давид Кастио преди малко, сега Петър Ценков. Гумите просто не се движат, казва българина. Трябваше да намеря някой местен състезател да ми помогне, трябваше дори да търся помощ от местните хора. Беше коментара на Петър Ценков, намери все пак помощ след много чакане, много трудности. Вижте по какъв начин намери пътя отново към финала на етапа с този местен камион. Не знам как ще приключи тази история. Трябва да направя всичко възможно, за да продължа. ¿Puedo sudar la máquina? Sí, sí. Please, el mecanicien, buen mecanicien. Моля се за помощ, получи Петър Ценков. Много иновативен начин за продължаване на състезанието от българина. Използвам тук един местен камион на човек, който от околността. Питам се на къде съм тръгнал. Много по-лесно беше да изчакам камиона Метлай да приключа. Но аз не съм тук за лесното. Тук съм за да финиширам. И наистина Ценков финишира, в крайна сметка е 12-ти в крайното класиране, след като в последния етап завърши на 11-та позиция. The third edition of the Global Sports Forum Barcelona will unite a unique gathering of international decision makers in all areas of sports and beyond. From the 9th to the 11th of March 2011 in the great city of Barcelona, delegates will learn, network and contribute to the future of sport. Sport is more than athletes on the pitch. It is a key driver for the future of our society. Sport, what's next? Join our community now on globalsportsforum.org.